Започваме ново обектче. Всичко с опънати тавани бял мат с градени корнизи. Тук ще бъдат трекова система, луни, коридора луни, в спалнята лунички, в другата спалня пак ще бъде с... тук е трекова система. Така 4 на 1,20. Да видим. След време ще ви покажа готов резултат. И ето сме направили апартамента с бели матови тавани, украдени лунички, максимално плътно са луничките, без термохалки, подлепено от задната страна, което е максимално нагоре. Тук трекова система, може да се слагат най-различните лампи, има около 80 вида, 90 лампи. И тук с вграден корниз за шторите. Направен от нас, купен е готов. Така изглежда. Тук ще се нагласят лампите по височина. Трябва да дойде клиент да каже. Тук пак спалня ще има не тук штори до леглото, една лампа до нощно шкафче. Ето така, правим с едно бяло немско корнизче, завършен вид. Така изглежда. И другата спалня по същия начин, с вградена трекова система. Не вградена, външен монтаж, може да я правим с вградена в пънат таван на ниво. Малко по-скъпичко излиза, обаче по-красиво според мен. Но всеки си има своя вкус и така е много готина. Вижте само тая стая. Тук ще бъде телевизора, тук е дивана. Това е от нас.